Протестите в центъра на столицата започнаха в четвъртък с отстраняването на Никола Минчев като председател на Народното събрание. Така за първи път от много време център на недоволството беше не Министерски съвет, а парламента. Митингите продължиха и през следващите дни, а към хората на площада се присъединиха и премиерът и министри. Подкрепата за кабинета продължи и в последните му часове. Бяха наистина десетки хиляди, много пъти в повече хора, дошли неорганизирано и за пръв път заставащи да викат заедно не оставка, а по-скоро останете. И когато Министерския съвет се вля после в тълпата, буквално те минаха през нас всичките министри и за пръв път аз видях поне тълпа да посреща министри с уважение. В същото време протести имаше и срещу кабинета на привърженици на Възраждане и на ДПС. Не виждате ли? Всичко се вдигна. Заплатите не се вдигнаха. Пълен провал беше за тях това. Много промени настъпи, тъй че се вдигна всичко, горива, хляб. А разделението на площада показва, че промяната ще е трудна, казват редовните участници на протести у нас от години. Фактът, че на едно и също място бяха привържениците на ДПС и Възраждане, също говори за това къде трябва да търсим корените на злото. То е на няколко хиляди километра в Москва. Желанието за промяна обаче остава. Продължавам да бъда на улицата и в крайна сметка да имам поне някаква малка трошица надежда още, че нещо може да се промени на тази територия. Дъщеря ми стана на 28 години и тя беше на площада. Не знам някой не дали внуците ми пак няма да протестират, което ще бъде такъв абсурдизъм. Важното според участниците сега е как емоциите и енергията от протестите ще се трансформират в нещо градивно.